Вижте къде можете да вземете своето любимо алое сега. Алое, когато работите. Алое, когато спортувате. Алое, когато сте на училище. Алое, когато обядвате. Алое, когато пътувате. Алое тук. Там. И навсякъде. Новото джобно алое от Forever Living Products. Удобна мека опаковка, съчетаваща два от най-полезните продукти на Forever Living Products. Гел от алое вера и Forever Pomestine. Всяко пакетче джобно алое ви зарежда с невероятен букет от витамини, минерали, аминокиселини и антиоксиданти, които даряват здраве и енергия, независимо къде сте и какво правите. Сега можете да се насладите едновременно на полезните качества на гела от алое вера и на Pomestine Power. Навсякъде и по всяко време. С новото джобно алое. Две полезни напитки в едно малко пакетче.